Здравейте, уважаеми приятели! Добре дошли отново в нашата рубрика «Поглед в миналото». Продължава нашата разходка из българската народна песен. Отново в втората част на нашето предаване с нашата млада и талантлива певица Памела Петкова. И аз сега да поздравим зрителите с една хубава китка на Недялка Киранова, Караджадо Марусанки и Добро ли Мари Хубава. Караджа до Русанки, Русано Роса, Ябалко, Русано Росен, Боси. Разбрала хората лошо хуртуват, че съм бил станал хайдутин на хайдутите. Така на парите им ортака. Русано, пък ми е жало за тебе, за твоята хубост и младост. Добро ли мари хуба, кога край на зимина ваш, не дранкай бели бакари, не ми създавай кахари. Кога край на зимина ваш, не си повдигай дюбена, да не ти гледам лицето, че ми изгоря сърцето. Заради тебе, добро ло, стадото съм си оставил. Вчера при стадо отидох, кучета не ма познаха. Залаяха ма добро ло, че търтих добро да бягам. Нашата съм каща заминал, че съм у ваща утишал. От много време ходиш по конкурсите, явява се на различни фестивали. Кой бе един от последните ти конкурси, на който се явяваше, и от последните празници? Ами последният конкурс, на който ходих, беше в град Котел. Конкурсът се казва «Песен на дъга над Кутев». Там пях Караджадо Марусанки и Диманова ме хубава. Като цяло там си харесвам най-много песните, които съм изпяла, и точно как съм се ги изпяла. По принцип не се харесвам как пея, не знам защо. Да се слушам, аз не обичам.
предпочитам да слушам някой друг, но точно себе си не знам, си си намерям някакви грешки, обаче точно този запис много харесвам. Голяма градивна критика към себе си, това е едно положително развитие за младите да се критикуват към себе си, за да може да постигат по-голямо качество в пеенето и в своето творчество. Освен пеенето, видях и разбрах и усетих от скорошните ни запознанства, че ти си заклет кукер. Да. Малко да разкажеш на нашите зрители за кукерджолъка. Ами аз от малка много обичам кукерите. Само да чуя лопки една седмица преди кукерите, направо аз много обичам кукери и винаги съм искала да играя. И тати все ми казваше, като пораснеш и ти ще играеш. Обаче всяка година, айде тати, аз пораснах, обаче тати ми казва, още си малка. И тази година, като го попитах, той каза, ами добре, так, тогава виждам, че имаш мерак, ще те облечем и ти ще играеш. Първия път играх в моето село Тополчани, след това играх в село Иричеково и играх и в Стара река. Радвам се, че има в лицето на младия човек такъв запален, ентусиазиран, положителен човек, който да съхранява българските песни и обичаите, и традициите. И ми беше приятно да съм редом заедно с нея, уважаеми зрители, да хлопаме, да кукеруваме, да играеме, да пееме и да закрием и кукерския сезон в Стара река, в Румчофлик. И надявам се за до година. Как са плановете? Тръпката? Ами всичките села ще ги изредим, Сливенски, Ямболски. И само искам да вметна, че гуглата, единия път бяхме дошли в тях. И, тук на гости, да, в музея. Да, аз не бях го виждала и той ме покани да се качим да го видя. Буквално като отворих вратата, поради нещо, което видях, са гуглите. Аз много обичам гугли и погледа ми беше там. През цялото време тати беше дошъл с мен. Той му показваше различни неща, обаче аз само гуглите. И тати го помоли да ми даде една гугла, защото аз специално за нея седмица нямах. Той ми каза да си харесам една. Аз я взех, като отидахме в НАСТ и като на другия ден бяхме кукери. И той ми каза, че ми я подарява. И аз страшно много се зарадвах, защото гуглата е уникална, много е хубава и е просто много красива. Ето, за което благодаря. Така се палят младите хора. Значи трябва да имаш семейното огнище, да те е запалило и съхранило традицията. И когато видиш нещо, просто пожелавайки го от сърце и душа, няма как да не го получи, защото той е тръпка, той е жар и човек с желание, с мерак не може да му се отказва, когато има такава мисия да продължи да съхранява българското народно творчество. Но нека се завърнем към песента. Ти за кратък период от време си обиколила всички конкурси в цяла България и имаш една голяма купа, казано по-нашенски, от златни медали, отличия, призови, грамоти, статуетки. Той е цяла плеяда за твоето творчество, макар и толкова кратко, но много пълно, уважаеми зрители, с богат снимков материал, песенен, танцов, с различните събори, които се обиколила. Я да ми разкажеш, кои най-песни са ти на сърце? Бавните ли, бързите ли, автентичните ли, хороводните? Защото в нашето съвремие вече много така се модернизира фолклора, но основно трябва да се придържаме към стария стил. Кои песни са ти най-на сърце да ги изпълняваш? За мен няма лоша песен. Всички са ми любими. Аз нямам песен, която да не харесвам. Всяка една песен е красива и уникална по нея си начин и няма лоша песен според мен. Така е, така е. Аз доколкото съм запознат с родословието ти, по бащина линия, баба ти се казва Веска, да. А дядо ти?
Се казва Павел. Павел, а така по майчината линия, които са от село Завой, Кулакли, Завойци, нека и тополчанските, и завойските баба и дядо да бъдат поздравени. Те как се казват в Завой? Баба ми се казва Маргарита, а пък дядо ми се казва Васил. Васил, браво, чудесно. Ето, могат да се гордеят с тебе, че имат такава внучка, която да съхранява и занапред българските фолклорни песни, обичаи и традиции. И аз сега си избери една песен и хубаво да поздравиш и нашите зрители с една хубава народна песен. Ами на мен госпожата винаги доста рядко ме пита, но винаги като ме попита коя песен искаш да ми изпееш, аз винаги казвам тази. Три пъти е мама, три пъти близнила, по три близнака и щерка Дамяна, месила и пекла хляб за 10 деца, прела такала, дари им стъкмила. Оженила мама синове близнаци за 9 моми от добро коляно. Дошли са сватове уп много далеко, Дамяна искат, мама я не дава. Как да даде мама едничка си щерка, толкова далеч при незнайни хора, няма да се радва на своята Дамяна, ниша я чува, нито ще я вижда. Браво, чудесно! Ето, това е един прекрасен поздрав и към твоя целият род, и по майчина, и по бащина линия, и към всички наши зрители, любители на българския фолклор. Така, уважаеми зрители, продължава нашата разходка в погледа, в миналото и нека да кажем и в настоящето, и в бъдещето, защото докато има такива млади хора, такива таланти, които да продължават наследството, родовата памет, да продължават да пеят и да съхраняват творчеството ни, нашата държава винаги ще има. Ние, българите, ще сме горди, че се казваме българи и нашият фолклор, това е визитката ни пред света. Гледайте и напред нашите епизоди, ще продължи нашата разходка с още много песни, много интересни разкази, ще продължим с още многобройни изненади. До нови срещи!